Здравейте отново, по-малко две седмици до Великден. С какви цени ще ни посрещнат в магазините? Да очакваме ли поскъпване на основните храни за празниците? С актуални данни и прогнози в студиото сега е председателят на Държавната комисия по стокови борси и тържища Владимир Иванов. Здравейте! Здравейте, добър вечер на вашите зрители. И да очакваме ли поскъпване на основните храни по Великден и Гергьовден? Значи няма такава ситуация да очакваме поскъпване. Имаме в момента едно доста стабилно, устойчиво равновесие. Това е тенденция повече от 7-8 месеца. Също състоянието на международния пазар, най-вече на европейския. При основните хранителни ресурси, които са на борсовите пазари, буквално имаме прави линии, т.е. почти без колебания вече 8-9 месец. А ние от началото на януари да, доста стабилна и устойчива тенденция към спад. И сега ще кажа, това не е дефлация, това е спад, което е с една стотна от индекса. Това е посоката е надолу, но е почти равна линия. Т.е. устойчиво, стабилно пазарно равновесие. Това, което наблюдаваме като ценови равнища, това ще бъде с малки изменения, естествено, според магазина, според района, според начина на предлагане, но в никакъв случай няма да видим драстични изменения нито нагоре, нито надолу. Просто са цените това, което са. И ако така пазаруваме малко без повече подготовка, буквално ще заплатим точно толкова, колкото и през 23-та година. Реагирахте на думата да очакваме ли поскъпване. Питаме ви не случайно, защото спекула има навсякъде и особено по празниците. Тя се вихри в пълния си обем. Нека обаче да бъдем полезни към хората. Да речем килограм агнешко, така, каква цена да очакваме, над колко лева вече е спекулация и не трябва да, ако можем, да не пазаруваме, да не подхранваме лоши практики. То вижте, търговския процес по принцип е спекулация. Въпросът е къде е нормата на оценката и до каква степен е разумно, до каква степен не. Буквално за агнешкото месо в момента доста се изписа, доста се изказа, пак има отделни браншови пояси, които искат така потревожат пазара, да могат по-добре да продадат. Да, но това не е пощена практика най-малкото. Пазара показва една ценово равнище между 25 и 27 лева за крайно потребление, на равнище над 30 лева няма да е нормално равнище, ще е цена над. И тук е местото и да се обърна към всички български потребители. Нека много по-информирано да стъпват на пазара, да гледат пазара на едро, да гледат пазара на дребно, съответно добре да подбират обекта, от който купуват, да не пазаруват машинално, с оглед на това да упражнят своята воля като клиенти, като половината от пазара. В крайна сметка пазара е сбор между търсене и предлагане, половината е клиента и той е сила и трябва да го упражни вече. Сигурно сте е чул, в Гърция правителството се е договорило с производителите, особено за празниците, великденските, да няма такива спекули и напротив да се понижат цените на тези храни, които влизат в великденската трапеза. Това одобрявате ли го като стил или, или ви се струва вмешателство в пазара? Значи, ако говорим чисто технологично, обикновено то опит за такъв тип намеси е водел до почти до нищо. Пазара като регулатор показа за сетен път, че е най-добрия регулатор. По отношение на пазара на храни е много мощна конкурентната среда. Там има състояние близо до перфектната конкуренция. На практика цените са такива, които наистина са образувани с блъсък между търсене и предлагане, не под някакво влияние. Нито монополно, нито олигополно и така нататък. Няма начин за манипулация дори да искате да го направите. Естествено, по отделни региони, в отделен магазин, в точно отделен пазарен отсек, може някой да се опита след, но то е за кратко време. Няма как да стане това нещо. И да се опитваме, така ми ще ги задържиме тия цени. Хубаво. А дали някой търговец между веригата, негативите, които ще навредиме, това са мерки, които, общо взето, ако имат ефект, е много слаб и е много по-добре се довериме на пазара. Това, което трябва да правят държавите, да държат правилата да са еднакви за всички и спазването на законодателство. Понеже вие казвате, че конкуренцията регулира пазара. Основна движеща сила. Нямате такива наблюдения или данни, че някъде самите търговци сами се кооперират, събират и решават. Прекалено много на брой играчи се, няма как да седнат да се договорят. Така наречените картелни споразумения точно в търговията с храни са много трудно нещо. Въобще за реализация. Тук няма как да стигнем до една концентрация на предлагането. Това са милиони играчи, милиони сделки, всека една минута. Прекалено сложно. Може би това е най-чистия пазар, изчистен от такъв тип въздействие. Естествено, има злоупотреба с търговско положение.
Има злоупотреби с най-хубави търговски практики. Те повечето се наказват от закона, затова казвам, държавата трябва да се грижи за спазването на законодателството. И като видим човек да изложи яйца на една сергия без санитарна пригодност или с непроверен произход, следва и ние да сигнализираме, следва и контролните органи да предприемат максимално бързо действия. Всичко това трябва да става по реда и условията, гарантирани законодателството. Понеже в началото на разговора казахте, че сега има тенденция за спад на цените на някои от продуктите. Да, определено. Така. А пътя от борсата до магазина обаче как ги оскъпява? Еми вижте, сега има продукти, това е един доста сериозен проблем, който много пъти сме го говорили. Това вече зависи от начина ни на търговия, от търговските практики, които прилагаме. Има при определени продукти се стига до 60-70%. Аз затова се обръщам към хората да гледат разликите и да си задават въпрос. И ако даден магазин е в един скъп район, добре подреден, там има много разходи за бизнес, за логистика и там може да се допусне една по-голяма надценка, съответно по-високи заплати, по-добре облечен персонал, по-чисти условия и така нататък. А дали една сергия или някакво место на улицата предполага същото отношение? Тук вече ролята на негово величество клиента. Крайна сметка търговията зависим от клиента. Това е търсенето, това сме ние. И колкото повече разум вкараме, колкото повече култура в това взаимодействие, толкова по-добър ще стане пазар. Потребителът има силата да променя пазара. Ролята на държава да се спазва законодателството, ролята на нас е да упражниме контрола и в никакъв случай да не влизаме в лоши търговски практики. А ги има, не може да ги отричаме. Ще се появят, може би, по този празник, но като цяло това е 7 или 8 празник, пред който се пророкува страхотни изменения, катаклизми и като дойде празника, на практика, ако погледнем статистика за последните 7-8 години, ние по празниците, ако имаме някакви изменения, са в рамките на процент, процент и половина средно. Тоест, ние не наблюдаваме някакви драстични изменения и на ценови равнища, и в начин на взаимодействие на пазара, защото след това идва един мъртъв сезон след празника. Като миналата година много се говори, на самия празник имаше на 25 лева месо, имаше на 24 лева месо, на 23 лева месо. Много ви благодарим за този разговор. Дано да сме прави в прогнозите за цените. Искрено се надявам хората да обърнат повече внимание на самия празник, а не на приготовленията за храната. И тя е част от празника. Така е, но нека акцента да е в празник. Добре, благодаря ви. Така се разделям. Приятно вечер с бъдете.